Кого Путин ще е такова ли? Ой, гор, да. Това не го сващам. Would Putin require Elon Musk to stay at the far end of the mat? Не го разбирам. Каква е тази шега? Не разбирам. Това е някак шега, обаче не сващам. Би било супер забавно, ако Владимир Путин реално такова отговори на бъфа на Илон Мъск. Защо? Илон Мъск каза на това. Илон Мъск каза: Путин, ай са бим, едно на едно. Победителя получава Украйна. Pick your fighter! И тук черен колан Владимир Путин от Русия или... Йо! Илон Мъск! Тегна крака, браво, да те са такова, да разбираш ли? О май гот. Илонката изригва в последно време с неговите твитове. Близо 70 милиона фолуера има. И ето как каза, тук в момента се явявам и таковам. Приканвам Владимир Путин на сингъл комба, да се бием едно на едно. Той, който победи, печели Украйна. Съгласявате ли са Кремлин Русия? И ето къде това. Netflix в момента чака да приключи войната, за да може да направи един филм, в който една чернокож украинец се влюбва в трансджендър русийски войник. Не ли знаете, да има диверсити, да има историята, да не е само с бели тако, да има черен, да има трансджендър, да има не знам си какво и така нататък. И ще направят една история сега, как това се е случило по време на войната. I support the current thing. Тия хора, дето всеки път сменят профилната снимка с най-различно знаме, с аз това, аз протестирах, аз не знам си какво. I support the current thing. Сега, тия, които го правят един път на 5 години, няма лошо, но има такива, които сменят профилната снимка с най-различен бач отгоре на всеки няколко години.